Двамата българи кацнаха късно с нощи с полет от Кипър. Подан до Кипър голям риск имаше. Голям риск, просто пътище, докато стигнем до мястото, базата, където ни евакуираха, беше направо 90% рисков. Ясир е отлагал евакуацията, защото се е грижил за свои близки, но след като е бил нападнат, разбира, че изхода е само един. С него пътува и доктор Насредин Мансурш. Никой не вижда изход в момента. Всички от тези двете сили се държат на опозицията и всеки мисли, че ще победи. И не виждаме изход скоро. И двамата си спомнят началото на размириците. Вижте се бях. Изведнъж бомби, атакуване по изтребители, гърмежи. Ние не разбрахме за какво става дума в началото. Изведнъж се разбра, че бил въоръжени сили, армията и някакви милиции, те се стрелят между тях. И хората заседнаха. Трябва бързо да осигуриш храна, нещо, ако има отворен магазин, нещо така. Реагираш, адаптираш се. Децата ги събрахме в една стая, като най-безопасна уж. Точно в този час, някъде към 10 часа, трябва да отида в центъра. И обличам, тръгвам, ама един колега, който трябва да го срещна, и той ми бита. Има стрели в този место, няма да дойдеш. И отварях телевизията и видях, че какво има. Война между две въоръжени сили, много боеве по улиците, бомбардировки по самолети, между кварталите. Ужас, не можеш да излизаш дали на извън къщата да вземеш най-нуждите неща. Страх може да те паднат и куршум или каквото да е. И така хората много страдат. Те са категорични, че адекватната и бърза реакция на външното ни министерство и посолството в Кайро са опазили живота им и вярват, че ужасът в Судан скоро ще приключи.